Преди дни Русия проведе най-масираната си ракетна атака срещу Украина за последната една година. Изстреляни бяха над 40 ракети от различен вид. Имаше десетки убити в Киев, Кривой Рог и Покровск. В столицата Киев едната от ракетите попадна в детската болница Охмат-Дет. Ударът е по корпуса, където децата получават диализа. Разрушени са операционните, реанимационното и онкологичното отделение. Има много ранени и вероятно и жертви, съобщи здравният министър на Украина. Под развалините има хора, написа в Телеграм украинският президент Володимир Зеленски. Той обясни, че Охмат-Дет е една от най-важните болници не само в Украина, но и в Европа. Тя е изключително детска болница. Там спасяват и възстановяват здравето на хиляди деца. Сега болницата е разрушена от руската атака. Много е важно светът да не мълчи за това и всички да видят какво е Русия и какво прави, добави Зеленски. Русия по традиция твърди, че са ударени военни обекти в градовете. Руската държавна агенция ТАСС не споменава за жертви и ранени, нито че е пострадала детска болница. Путин отдавна премина всякакви граници на морал и човещина. За него войната е всичко или нищо. Кой помага на амбициозния му план? Отговорите сега в Гледна точка. Вие сте с предаването Гледна точка, уважаеми зрители. На интересна интерпретация на вътрешната политическа нестабилност в България, но и не само, като част от големия план на руския президент Владимир Путин за войната в Украина. Ще се спрем сега в тази част на предаването. В студиото е историкът доктор Евлоги Станчев. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви за поканата. И ние се радваме, че отново сте наш гост. Направо към въпроса, българските политици отново не постигат разбирателство за стабилно управление. Всъщност, има ли и ще има ли връзка това с отношението на България към Русия, към войната в Украина, отчитайки влиянието на изявените проруско настроени партии в парламента сега? Разбира се, че има връзка, няма как да няма връзка. На практика, липсата на стабилно управление означава липсата и на стабилна позиция по отношение на войната срещу Украина, която Руската федерация води от повече от 10 години, в пълномащабна фаза от повече от 2. На практика, тази политическа криза, на която ние сме свидетели в момента, тя не започна от последните поредни предсрочни парламентарни избори. Тя в някакъв с различна интензивност продължава от 2020 година. И отслабването въобще на вярата в парламентаризма като такъв, което е неминуема последица от постоянното сменяне на служебни кабинети, постоянната неспособност да бъде излъчено някакво правителство, камо ли ефективно, означава, че от това печели, разбира се, проруската карта в България, защото тя цели именно нестабилност в всяко едно вътрешно политическо и вътрешно обществено отношение. Знаете много добре разделенията в нашето общество. Те не само, че не намаляват, не само, че няма някакви съзнателни опити да бъдат изглаждани до някъде, те се задълбочат и това всъщност е по-сериозният проблем. Всъщност политическата криза е следствие от тежките обществени разделения, от които ние сме част вече толкова години. Обаче смятате ли, че тази криза се предизвиква нарочно от руския президент Владимир Путин и защо? Сега, ние много трудно можем да проследим някаква директна връзка. Обикновено руското влияние не процедира по този директен начин с упражняване на някакъв силов натиск. В много случаи се случва именно така, но не винаги. Понякога по много по-завуалиран начин. И всъщност ние трябва да си зададем въпроса какво следва от настоящата политическа и обществена ситуация в България. И тъкмо тогава, когато си отговорим на този, според мен в момента, фундаментален въпрос за нашето непосредствено развитие като общество и като държава, тогава ще видим, че най-много печелят именно враговете на българската национална сигурност, според мен. Защото
постоянното говорене за обществени конфронтации, което продължава да има една доста изявено присъствие в българското публично пространство, говори именно за съзнателни опити за дестабилизация. И това, разбира се, е изключително опасно. Самата идея, че вече се говори открито, макар и все още абстрактно, за промяна на политическия модел на управление в България, също крие този риск. Ние не трябва да си затваряме очите по никакъв начин, замитайки под килима тази идея като това е нещо абстрактно, нали? То много трудно ще се случи. Не съм много сигурен, че чак толкова трудно би могло да се случи, когато започва интензивно да се говори за това. Когато ние имаме държавен глава, който открито защитава руските интереси в България и в региона, така че според мен руското влияние е очевидно. А имаме и повече партии вече в парламента, които така са с проруска тематика. Да, на практика те не са повече, повече от предишната конфигурация в Народното събрание, тъй като едната се разпадна, парламентарна група. Но да, разбирам ви въпроса и той е много основателен, защото очевидно руската пропаганда работи с това, което хората искат да чуят. Тя го опакова в един много лесно смилан вариант и по този начин успява да печели дивиденти. Дали ще върху антиковид мерки, които изстреляха политическа партия Възраждане, дали ще върху историческото ни минало, което непременно е славно, което непременно някой на Запад, разбира се, иска да ни отнеме, както беше при политическа партия Величие. Това са все неща, които са много удобни пускови механизми за руско влияние. И те много добре знаят как да ги използват. Всъщност, а защо му е на Путин такова руско влияние в другите държави, говорейки за войната в Украина? Дестабилизация, първо вътрешно-политическа, вътрешно-обществена. Какво ще му помогне на него за И най-вече не единодушие в обществото и в политическия елит по отношение подкрепата за Украина. Това е, според мен, основополагащият мотив в момента за руско влияние навсякъде в Европа. Да бъде по някакъв начин не просто спряна подкрепата за Украина, а да бъде убедено местното общество и съответно местния политически елит, че такава подкрепа е нерелевантна, тя би имала изключително негативни последици за самата държава и самото общество. И ето вижте, ние защитавайки нашия национален интерес, спираме тази подкрепа, защото в кавички ще ни въвлече това във война, ще ни се случи това, това и това. Всички знаем тези катастрофични сценарии, които местните архитекти на руско влияние ни чертаят вече 2 години и половина. Президентът Румен Радев непрекъснато говори за този сценарий, че ще бъдем въвлечени във война. Ами това е основният наратив на руската пропаганда след 24 февруари 2022 година. Сега обаче виждаме, че руската пропаганда не е само в България, но и в много други държави в Европа. Ако у нас проруските нагласи имат някаква историческа обосновка, как това се случва в другите държави? И защо там също има отделни гласове, подкрепящи руската политика? Ако се концентрираме върху случаите на Западна Европа, или нека прецизираме държавите, обществата, които не са били част от източния блок по време на студената война, тук ние виждаме един парадокс. Хора, които нямат по никакъв начин емоционалната обвързаност с Русия, както в България. Както в България, но и не само в България, да кажем, на други славянски държави и така нататък. Сърбия, аксиоматичният пример в тази връзка. В западните общества парадоксът е, че в руската антитеза на западната либерална демокрация, която от вече десетилетия и повече дори е формирана като устойчивия модел на развитие на Запад, в руската антитеза много хора, които се чувстват неудовлетворени, отхвърлени от тази система, виждат една привлекателна алтернатива. Тоест в
тези общества, руската пропаганда много умело успява да консолидира опозицията срещу нещо, което по никакъв начин не е създадено от Русия. Това са си вътрешноевропейски проблеми, към които Русия няма в техния генезис първоначално отношение. Тя обаче успява да яхне това недоволство чрез лансиране на някакви вече, как да ги нарека, те са изключително смешни представи за консерватизъм, традиционни ценности и така нататък, но примитивно мислещият човек не може да задълбочи своите разсъждения до там, че да види абсурдността на всичко това. Напротив, той смята, че да, западните банки ни грабят, да, Европа е станала марионетна държава, марионетен съюз от държави на Съединените щати и това, което предлага всъщност руската гледна точка, на мен ми харесва. Всъщност това е много общо с българското общество, което харесва Русия по тази причина. Да, но все пак тук ние имаме тази историческа обвързаност, върху която според мен се гради основният гръбнак на руско влияние. Докато в Западна Европа, да кажем, например, Франция, популярен случай заради изборите, ако загубят своето силно публично влияние настоящите политически сили, които пряко или косвено могат да бъдат определени като проруски, то в България дори тези партии да изчезнат, публичният фокус сред една, за съжаление, не малка част от българския народ, върху идеята за една извънисторична, романтична Русия, която освободила България, без която България нямаше да съществува, вероятно и до днес в тяхното мислене, ще продължи да съществува. И това ще ражда нови, аз ги наричам метастази. Величие и възраждане не са по никакъв начин някакси, как да ви кажа, създателите на това течение. Преди това имаше други партии, които по този начин яхваха този обществен резонанс. И всъщност това ние наблюдаваме от началото на прехода, а преди това, разбира се, Българската комунистическа партия, имайки монопол върху публичното и историческо мислене, тя си беше официализирала този разказ върху Русия като вечна дружба и така нататък. Така че, вие сте права, че има много общо западната фиксация върху предлаганото от Русия с българската, но там нещата са много по-скорошни и те се фокусират върху една дисфункция на европейската система като такава. Без съмнение има много неща, които би следвало да бъдат подложени на дебат, дори на реконструкция, но това е вътрешно европейски проблем. Той няма нищо общо с Русия. Просто Русия се възползва от това. Някои тези държави се наложи да приемат закон за чуждото влияние. Франция, Полша и вече другите, които са проруски, с проруски симпатии, те са ясни, но защо се налага да се приемат тези документи конкретно срещу руското влияние, защото така е формиран закон, като закон срещу чуждото влияние, но се акцентира върху руското влияние в политическата сфера, в обществения живот, върху финансирането, кое налага всъщност тези закони да се приемат. Имаме ли нужда ние, българите, от такъв закон? Вижте, очевидно е, особено сега, вече 2.5 години след началото на руската пълномащабна война, всеки ден с буквално изправени от ужас коси ние виждаме какво прави Руската федерация в Украина. Вчера ние видяхме ужаса, който те направиха срещу разрушената детска болница и да се цивилна инфраструктура, да. Това нещо вече стана, за съжаление, всекидневие на европейския зрител. И обществата няма как да не разберат, че руското влияние е израз именно на това, което се случва в Украина. Това е в пар екселанс опасно за националната сигурност. И не е случайно държави с доста различно обществено мнение, както вие споменахте, Полша и Франция,
и съответно доста различно отношение към Русия, както историческо, така и настоящо, защото това са два много различни случая, френски и полския, се аргументират по този начин, защото те виждат в руското влияние наистина опасно за своята национална сигурност и по някакъв начин ми се струва, че в България това нещо, разбира се, е наложително, но то много трудно би могло да се случи, имайки предвид тукашните обществени нагласи. Все още голяма част от българското общество не може да осъзнае какво всъщност представлява днешното руско влияние. Защото когато пречупваш една съвременна трагедия през някаква ирационална, подчинена на емоции, извън историческа представа за някой си дядо Иван и някаква си вечна дружба, замитайки една безпрецедентна човешка трагедия. Наистина това, което вчера се случи, то, за съжаление, не е първото, но беше един от най-ужасяващите моменти от началото на тази пълномащабна война. Това нещо българското общество трябва в някакъв момент да го осмисли, да го осъзнае. Опасявам се, уви, че ние все още не разполагаме с необходимия инструментариум. Защото когато мислиш емоционално за подобни събития, ти много трудно можеш да видиш фактите и да ги оцениш, както би следвало да се оценят едни факти. Имаш поразена ракова болница, имаш поразени други болнични заведения. Безспорно е. И в същия момент има хора, които са склонни да продължат да оправдават това нещо. Как искате с такива хора ние да приемаме каквото и да било законодателство или дори извън законодателни някакви мерки, които да показват, че руското влияние, освен унищожително за цял един народ в момента, е опасно за нашата собствена сигурност. Скорошната конференция за мир в Швейцария завърши с общ документ, който обаче беше подписан от 80 държави, от общо 93, които участваха на тази конференция. Защо някои от държавите не поставиха подписа си под тази декларация? Ами вижте, ние, ако видим кои са тези държави, някои от тях участват в така наречената организация БРИКС, със сигурност ние може да твърдим, че има много двусмислено отношение в тези държави относно войната срещу Украйна, която Руската федерация води. Също така, обаче, тук да държа все пак да се подчертая, че ние не трябва да слагаме веднага стикер проруски на тези държави. Ще дам един конкретен пример. Дори най-проруската държава в Европа, може би след Беларус, за Сърбия става въпрос, се оказва, че изнася, макар и с търговски сделки, едно огромно количество въоръжение за Украйна. Тоест, нали, и това Кремъл до някаква степен е готов да си затвори очите за това, за да не губи своето влияние на Балканите, например. Така че тези държави, които не си сложиха подписа, със сигурност са го направили под някакъв натиск, според мен, но в никакъв случай те не са държави, които имат някаква ендемична русофилия, путинофилия и така нататък. Другият притеснителен момент за мен е, че тази декларация, макар и много важна от символичен аспект, тя ще бъде последвана и от нови срещи на върха за мир. За съжаление, виждате, че практическите измерения на случващото се не следват логиката на някакви декларации. Украйна има нужда от спешна практическа помощ. Украйна има нужда не от декларации, от пожелания и от израз на солидарност. Да, те са много важни, но те не пазят небето на тази държава, не пазят децата на тази държава, не пазят хората, които по никакъв начин не можем да допуснем, че руската пропаганда представя, че освобождава, а всъщност унищожава. И това се случва в нашето съвремие, пред нашите очи и всички ние, като външни наблюдатели, сме длъжници на украинския народ за това, че той понася в момента най-тежката агресия от 80 години насам, защото иначе това щяхме да сме ние.
А понеже времето ни изтича, но пък остана един много важен въпрос, ще помоля да ми отговорите накратко. Има ли руският президент приятели по света, на които може да разчита все пак? Искрени приятели съм скептичен. По-скоро той има интереси и те понякога са взаимно свързани с интересите и на тези въпросни хора, защото руският президент по този начин опитва да предложи един разказ на своето общество, че ето видите ли, аз не съм международно изолиран, аз имам международни партньори. И те са влиятелни, те дрънкат оръжия, правят паради и така нататък. Северна Корея, нали? Същото всъщност Северна Корея прави по отношение на Русия. Показва, че всъщност тя поддържа едни много активни дипломатически отношения. Не е изолирана от целия свят, както всъщност е. Така че това е един фарс. Това е едно, според мен, е абсолютно инструментално използване на подобни срещи. Те, разбира се, имат и практически изражения, защото се доставят снаряди и оръжия за Руската федерация, която извършва геноцид срещу Украина, но за някаква искреност аз съм много скептичен. Благодаря ви за този разговор. Аз също ви благодаря. Историкът доктор Евлоги Станчев. Останете с нас, след малко продължаваме.